Последния, вие ли сте? Последния, вие ли сте? Да, но последните ще бъдат първи. Показваме самочувствие, показваме. Ще видим дали е с покритие това самочувствие, дали е с покритие. С покритие ли е това самочувствие? Готов ли сте за изпита по анатомия? Готов ли сте за изпита по анатомия? Готов ли сте? И още как? Как се казвате? Майка ви, баща ви, как ви викат? Името ви как е? Как е името ви? Името ви как е, бе? Живко Сухожилев. Сухожилев? Сухожилев, струвате ми се познат някакси. Срещали сме се някъде, да сме се срещали така, някъде, да сме се срещали някъде. Не. Не сме се срещали. Нов съм. Скоро се прехвърлих. Добре. Теглете билет теглете. Браво, много бързо го изтеглихте този билет. Дихателна система, устройство и функции. Много хубав и лесен въпрос. Функции и устройство на дихателната система. На дихателната система. Функциите и устройството на дихателната система. Да чуем. Казахте ли нещо? Сухожилев. Абе, глух ли сте, бе, Сухожилев, бе? Питах ви, казахте ли нещо или не сте казали? Професор Тазобедрев, може ли да помислим по този въпрос заедно? Защото, нали, две глави мислят по-добре от една. Сухожилев, искам да ви кажа, че две глави мислят по-добре, ама ако едната е празна, какво става тогава, а? Ако едната е така празничка. Ами, празната ще попречи на пълната да си вземе изпита. Сухожилев, на много умни се правим, а? Правим се ние на много умни, ама само се правим. Как може нищо да не знаеш за дихателната система? Как дишаш ти, бе? Ти как дишаш? Как дишаш ти? Как дишаш, бе? Нос. Знаеш ли какво е нос? Нос какво е? Нос. Знам, разбира се. Нос, професор, е най-нечувствителната част от човешкият организъм. Така ли? Ма най-нечувствителна. И защо според тебе това е най-нечувствителната част на човешкия организъм? Това е било на човешкия организъм най-нечувствителната част? Ами майка ми цял живот води баща ми за носа и той нищо не усеща. Сухожилев, някак си почвате да ми звучите като един мой вечен студент. Така. Някак си така. Няма такова. Той пък къде е днеска? Той е моя вечен студент. Днеска пък къде е? Айде, теглете следващия въпрос, теглете. Не! Няма смисъл да теглите. Ще ви питам направо, че нямаме време. Видове раждания. Какви видове раждания знаеш? Сухожилев? Ами, преждевременни раждания. Така. Закъснели раждания. И неправилни раждания. И какви са тия раждания, бе, Сухожилев? Я така ми обясни малко по-подробно. Ами преждевременни са тези, които са година преди сватбата. Закъснели са тези, които са 3 години след смъртта на съпруга. А неправилни раждания са когато вместо съпругата роди съседката. Сухожилев! Искате така преждевременно да те скъсам, и да си тръгнеш така, преждевременно да си тръгнеш. Преждевременно. Що да ме късте, професоре? Все пак казах туйной. Какво каза? Казах туйной. Сухожилев! Ти май не си никакъв Сухожилев! Добър ден, Ахилесов! Ахилесов си ти! Ахилесов! Здравко! Мислиш, че няма те позная, а? Кой се явява 4 години подред на изпит по анатомия, а? Кой? Кой се явява 4 години на изпит по анатомия? Кой бе, Ахилесов, а? Кой, ти театър ли ще ми правиш тук на мене? На актьор ли ще ми се правиш ти, бе, Ахилесов, бе? На актьорченци, нещастно актьорченци ще ми се правиш. Край!
Край на този маскарад! За последен път ти давам втори шанс, Ахилес. Втори шанс ти го давам. 2 бързи въпроса, 2 бързи отговора. За какво служи плаващото ребро? Че вие не знаете ли? Плаващото ребро ни помага като плуваме. Махни, бе! За какво служи пъпната връв на бебето? Що ме връв, значи за простиране на бебешките дрежки. Опънато тук. Сухожилец. Ахилесов. Не знам кой си. Стига. Моля се, млъкни. Много се моля, млъкни. Вие сте уникален тапак. Бе. Като вас няма втори друг на този свят. Ужас. Нищо не знаете по анатомия. Нищо не знаете. Кръгла двойка ще ви пише. Няма такова. Може ли се? Как знам? Знам, професоре. Какво знаеш? Какво знаеш? Айде, че какво знаеш? Какво знаеш? Знаеш? Знам. Какво? Знам. Ами знам. Сега ще ви покажа какво знам. Какво знаеш по анатомия ти? Какво знаеш? Мъжки полов орган с 5 букви. Фалос. С 4. Член. С 3. Туй. С 2. Не!